ме кара да се мразя. Колко много позволих си всичко вътре пазя. Дори да съм затънал душия и дори да лазя, знай, че винаги ще се опитвам да те пазя. Когато гледам в очите ти, виждам мъка. Мъка породена от ситуацията, всъщност пък кой знае. Може би един за друг не сме. Тогава пожелавам си да останем насаме. Поне за миг, поне да зърна личицето, което ме накара да забравя за спането, което с нежност и внимание докосна ми сърцето и в което погледна виждам аз морето. От тебе имам запазен татус на сърцето, постоянен татус, ясен както ясно е небето. И се вижда отдалече, че лудо е момчето, което от дете развива се в гето. Искам да те заболи, но може би така ще стане. Знаеш ли, че сърцето ми сега в капане? Ревнувах те от всичко, да, сам си го причинявах и в един красив момент от действията си пострадах. Ръките се въртят, секунда след секунда. Дали за мен е още малко време ще останеш будна? Времето минава, аз оставам на съдбата. Бъдещето мое на жена ми и дори деца. Прехосвам всеки ценен миг с задишка и мълчание. Упражняваш върху мен психическо влияние. Ето ви сега какво е моето състояние, а после говори ми, че нямал съм желание. Показвай чувствата си към мен с по-голяма динамика. Знае, че оставам дивено и изпадам в паника при мисълта, че си с друг и в мен заражда се ревност и изпълва се душата ми с решителна враждебност. Вярвах на хорски приказки и от няв съсипах с ужасни думи всичко красиво породено между нас, и то само за няколко минути. Това, че мисля некви песни, не прави ме щастливец, ме кара да се чувствам вътрешно страхливец. Една жена, сърцето ми да ми плени успя и повтарям всеки дневно, нека е лъжа. Това, че псувам, не прави ме толкова различен и погледнат отстрани за хората циничен. Ненавиждам изневярата, бих убил човек за нея и с немигнато око на виновника ще се изсмея. Не би си дал пишката на такава тъпа смрад. Ау, бих я удушил, но нека върнем се назад. Когато аз живеех, когато бях млад, когато аз живеех на макси на квадрат. Човекът до мен ме подкрепеше във всяка една ситуация, малко или много. Казваше ми кои неща са редни и правилни и кои не. В кой момент какви думи да използвам и в кой не. Да, беше ми хубаво да бъда опора на такъв прекрасен човек. Но както всичко останало, на нашата магия дойде своя край. Но не от само себе си, а от моя страна. Тази случка ме кара да се мразя. Може би се заслужава това мое страдание. Сега и занапред.